Здравейте, мили хора! Аз съм Виолета Козмова и точно сега е момента да ви разкажа за кафетата на One More. Защо точно сега казвам, че е момента? Защото буквално преди минути получих своята пратка по куриер, която е безплатна за нас, в която и точка на света да се намираме. Ето как пристигат при нас в какви красиви брандирани опаковки 10 години One More. Бързам да ви покажа, защото искам да ви покажа в какви опаковки пристигат. Ето ги така, в красиви пликчета. Това е кафето Класик. Ето го как изглежда. То не е подсладено. Кафето Мока, в което има добавено сурово какао и е подсладено. И лате. За тези от вас, които обичат да пият кафето си с мляко. То също е подсладено. Може би това е най-разпространената напитка в целия свят. Може би и вие сте любители на кафето, но едва ли в кафетата, които до сега сте пили, има съставки като женшен, гуарана, гохарче и колаген. Защо трябва да пием тези здравословни напитки? Защо трябва да ги предпочитаме преди всички други? Ами, защото съставките, които имат в себе си, правят така, че балансират кръвното налягане, предотвратяват всякакви инфекции на пикочополовата система, намаляват и холестерола, дават ни енергия, ускоряват метаболизма и с това подпомагат тялото да се справя с излишните ни килограми. Това е много досилна и добра подкрепа за костно-мускулната система. Това кафе е много подходящо също и за диабетици, защото балансира кръвната захар. Освен това, тези кафета са един изключително добър онкопротектор. Укрепват сърдечно-съдовата система. Имат изключително мощно антиоксидантно действие. Подходящи са за хора, които имат кожни проблеми, като екземи, акне, дерматит и различни такива свързани с дискомфорт, свързан с кожата. Балансират също нервната система, като намаляват стреса, умората, депресивните състояния и това, което на мен ми направи много голямо впечатление, дори увеличават кърмата при родилките. Като цяло, кафетата на One More са едно много добро средство, което ни дава енергия. Всъщност енергията, която се съдържа в гуараната, е 4 до 6 пъти повече от енергията, която се съдържа в класическото кафе. Това е един начин, пиейки кафе, да се грижим за нашата визия, за нашата кожа, за опорно-двигателния апарат, за костите, за мускулите, да се борим и срещу стареенето, защото тези кафета имат изключително мощно антиоксидантно действие и борба с свободните радикали. Така че, какво повече да искаме от едно кафе, освен хубава обстановка, приятна компания, с която да го изпием, да го споделим, но за това ще се погрижим заедно, след като се свържете с мен. Заповядайте да опитате от тези уникални кафета на One More, след което вече нищо няма да е същото. Бъдете здрави и до скоро, приятели!